70% от добруджанското семе се изнася за Америка, 20% се изнася за Израел. Това е статистика. Около 7-8% се изнася за Близкия изток. А това, което остава за нашия хляб, е фуражната пшеница. Фуражната пшеница има около 14% протеини, а европейската норма е 28-30. И какво правят нашите мелничари? Те са задължени, за да постигнат европейската норма, да прибавят 14-16% синтетичен протеин. От него 80% от него е глутен, синтетичен глутен. Това е драма, която в очите, ще помоля за окото, за да свърша, се натрупа в червата и в дебелото черво. Ето това, което виждате отбелязано с черни линейки, това е следата на глутените от хляба и от, разбира се, някои други отрови, не можем да ги отделим. В дебелото черво и в ерисологията, това, което е показано това, там означава едни полепналости по дебелото черво, които пречат на присъщите за това място на микроорганизми да създават витамини от групата Б. Така започва улцерозния колит, отива после към полипи и най-накрая завършва с рак. Ние трябва да се върнем и да милваме нашата храна. Ние трябва да разговаряме с нашата храна, ние трябва да бъдем по-умни, отколкото сме сега, и да благодарим на зеления свят, че го има.